Здравейте с новото видео! Сега ще ви обясня какво реших за проекта с бъгито и какво смятам да ви покажа в следващите видеа. Дойде един нов проект, който изобщо не беше замислен, случи се супер случайно. Купихме една нова кола, която е подходяща за следващ проект. Проект силно казано, но за извращения. Сега първо ще ви покажа каква е колата и ще ви пусна малко кадри от деня на покупката. След което ще ви обясня вече какво смятам да правим с нея. Сега тук дойдохме да видим една кола, която изглежда много зле вътрешно и външно. Обаче пък двигателя изглежда много добре и работи много добре. И само заради двигателя я взехме. Сега чакам пътната помощ да дойде. Има доста липси по колата, половината са вътре в нея, половината ги няма. Но е в движение и се чудя дали да не я направим следващ проект. Ако имате идеи какъв да бъде той, дали пак да е бъги или нещо друго, пикап или каквото и да било, може да напишете отдолу в коментарите. А сега ще ви покажа и колата. Ето и нея. Двойка, 150, един ванус. Пушка. Двигателя е пушка. С нов съединител, ръчна скоростна кутия. Пета серия е 39 преди фейса. На основа е колата, затова е черен мат. На черна основа е. Има някои други интересни неща. Сега чакам пътната помощ. Товарим я и я караме към гаража. После ще ви я покажа малко по-подробно. Бъгито ще отпътува за едно село в планината, където има повече и по-интересни места за каране. Така че за напред отново ще има видеа с него, но просто тук се поизчерпа, терена не позволява за нещо по-интересно да покажем. Така че се налага да го изпратим натам и да продължим с новия проект. Цяло нещо такова ми се върти в главата. Ако вие имате някакви идеи, ще се радвам да ги споделите в коментарите. Благодаря ви за всеки един коментар, чета всеки един от тях. Така много помагате за развитието на канала, за да може да заснемаме още такива видеа за напред. Така, да преминем към новия проект. Ето го и него. Всъщност още не съм решил какъв точно ще бъде. Бях пуснал нещо между анкета и пост в YouTube, за да видя и вашето мнение какво е. В коментарите доста хора бяха писали дрифтачка, пикап и други. Имаше няколко доста интересни коментари. Радвам се, че приятелите ми не им липсва въображение. Но нека преди да вземем решение, да видим с какво разполагаме. Сега, бях си написал няколко страници, нещо като сценарий, силно казано. Обаче сега ще вкарам малко импровизация, защото с сценарий нещо не се получава. Така че направо ви показвам колата. Ето я. Колата е, както виждате, BMW 39, пета серия, седан. Взимали сме я полуразглобена, ето и нещата, които изкарахме от нея. Имаме и още доста да вадим. Някои неща липсват изцяло, някои неща са тук. Първо да ви покажа двигателя. Същия като на бъгито. Двойка бензин, 150 коня, единия ванус, по-здравите двигатели. Поне лично на мен повече ми харесват от двойния ванус. Какво ще правим с тази кола? Понеже бъгито не ми хареса, че прекалено много го изрязахме и предвид, че го караме през студените месеци от годината, всичката вода и кал влиза вътре, много духа, студено е, не е особено приятно, може би за лятото е по-подходящо. Затова и го изпращаме на друго място, където е по-подходящо и лятото ще снимаме видеа с него. Тази какво смятаме да правим с нея? Мисля да я оставим затворена. С задната седалка няма да я махаме. Ще я оставим, само ще трябва да изкараме абсолютно всички буклуци, да я почистим. Махаме мокета, махаме всички корички, глупостите са ни помогнали, вече липсват. Тавани, между другото шибедаха работи. Тавани абсолютно всичко вътре, за да може, ако влезе вода случайно от някъде, да е по-лесно, че мокета много попива водата. И да я направим нещо средно между така наречените гамблер. Не съм много запознат, но долу горе им представа. Ще ви сложа някъде снимка на екрана. Изрязваме калниците, като този път няма да ги примахваме, само ще ги изрежем. Слагаме големите гуми за кал и евентуално тук задницата, само самия багажник, го примахваме изцяло. Един вид гуми за кал високи, изрязан багажник, примахнат вътре мокети, кори и всичко възможно, но оставени врати, затворено навсякъде и
ще има около 4 седящи места. Вътре ще я обезопасим доколкото е възможно. Безопасността е най-важна. Но всичко останало просто ще го правим в част по трудово. Ето и как работи колата. Другото, което исках да ви кажа, причината, поради която изобщо взех тази кола, защото е перфектна за проект, понеже масла, филтри са сменени, чисто нов съединител, окачването също доста неща по него са сменени. Окачването също е доста добро, в момента не мога да покажа. И няма онези течове и забележки, както на бъгито на двигателя. Там имаме и чукащо бутало. Мисля, че биелен лагер ще се предава скоро. Тук двигателя изглежда много добре и реално взех колата точно заради това. Като също ще сложим, разбира се, и лифт подложки, за да я повдигнем малко, за да може да влязат големите гуми, да има отдолу по-голям просвет. Задължително щит на картера, защото в момента е доста ниска. Както и един LED бар, който не съм решил къде ще го сложим. Или там отгоре пак, или отпред. Надявам се много да не се мокри с вода. И този път няма да се заиграваме чак толкова. Ще има повече каране, отколкото правене. Така че няма да се престараваме, както предния път. Макар че не че стана кой знае какво бъгито. Просто за пръв път правихме такова нещо. Идея си нямах как се прави. Всичко съм го направил един вид като импровизация. Получи се това, което исках, но просто сега дойде по-добра база за такова нещо и смятам, че ще издържи доста във времето. Така че идеята ми тук е съвсем различна от предната. Тук просто махаме излишните неща, слагаме едно-две допълнителни неща, за да може да предпазваме, да ни го счупим още на първото-второто каране и следва яко каране. Тук няма да видите толкова правене. Вече, ако искате да видите, нали, как се правят тези неща, които изборих, може да влезете в видеята с бъгито, поредицата. Там има доста показано. Този път видеото е доста по-кратко. Просто исках да ви покажа какво следва. Предвид, че не можах тази неделя да кача видео. Просто времето много се влоши, имах някои лични ангажименти. Това предстои да видите. Благодаря ви за всички коментари още веднъж и за съобщенията в социалните мрежи. Опитвам се да отговарям на всички. Сега се захващам да почистя всичко, да изкарам, да махна излишните неща и ще видите вече продължението в следващото видео. Благодаря ви, че гледахте. Ако искате, може да видите и другите ми видеа. Чао и до следващия път.